Мистър Шлагер, нов албум, че 18 песни. Само български, Надя. Не си скучал през пандемията? Не. Другите ми албуми, даже не знам колко са на брой, има кавър версии на различни балкански песни. Том Джонсън пял. Сега си позволих само български автори, повечето от които сама съм автор на музиката, на текста. И това е. За главната песен сега Солена кръв. Кръв и море. Така ли да го разбирам? Да. Тя е продължение, втора серия на песента Момчето, което говори с морето. Ти тази песен не я знаеш. Е, как да не я знам? Малко на изуст. Даже. И така, посветена е на всички морски чада. На моряците, които носят в жилите си солена кръв, морска кръв. Тъй като съм морско чедо, закърмен там недалече от морето и съм много съкордеен на тази тема. Впити в чашите с ром до светло, в себе си отдаваме морето. Ех, отдаваме морето. Оказва се, че тази тема е неизчерпаема. Неизчерпаема родник е море. На злато. Е нашето Черно море. Сега, още един акцент, ако ми разрешиш за моето любимо бегерево, да спомена. Балада за Гунди. Това ще да те питам, ти левскар ли си? А пък си роден около морето. Аз съм левскар, обаче това няма нищо общо с личността. Георгия Спарухов Гунди, която темата, основната тема, основната причината за да направя тази песен, да изпея, независимо какъв съм по пристрастие, пея за един незабравим българин. Смея да кажа, че са много малко българите, които са прославили България и така са в кръвта на българите, като вечни легенди, вечни. И той е един от тях. Сега, тази песен е написана доста отдавна. Този, който е написал Крум Батейн, един мъж от Бистрица, той не е между живите много отдавна, дъщеря му продължи делото. Той тази песен я е изстрадал с мъката си по Гунди, съчинявайки я. Текст и музика е негова. Крум Батейн. С дъщеря му направихме тази песен. Тогава беше 30 години от кончината на Гунди и Котков. Сега тази година отбелязваме 50 години от трагичната гибел на Никола Котков и Георгия Спарухов Гунди. И това е причината да... Тази песен се знае от много мои фенове, които са особено почитателите на Левски и феновете, но на диски нямаше до сега. Беше една аудиокасета, аз я паза като реликва, оригиналната аудиокасета. Сега вече имам на диск и аз с удоволствие предлагам българските фенове, почитателите на Гунди, защото има и от други цветове, които обичат този човек. Направил ли си дуети? Ти много обичаш да правиш дуети с кой любими колеги? Не съм, не съм направил. Този път 18 солови песни. Не съм направил дует, не. А, ми ето. Пандемията, човек е сам. Сам как се знам. Има една приказка на великите шопи. На Солена кръв направихме видеоклип, който всъщност да. Аз го съм ти го предоставил. Да. Моряци в нощ безумна, като будните вълни не спим. Все по-кратки дните отминават, все по-дълги нощите ни стават. Иван Тенев и Светослав Лобушки съчиниха тази песен. Издателя на... Искам да се отбележи, издателя на албума е Марин Маринов. Sunrise Маринов. Една фирма, много известна, варненска. И така. На пазара ли е вече? Могат ли да си го купят феновете? Вече е на пазара магазините на Sunrise Маринов и една платформа на
музей галерия Анел, което още сега уточняваме. Тази платформа ще я поместя в моя Фейсбук на разположение на феновете ми. Сега изработваме в момента, да се купи онлайн. Какво ще се случи на промоцията? На промоцията, на която ти не можеш да бъдеш по необясними причини, ще представя диска, всъщност ще изпея няколко песни за моите фенове. Journeys of fantasies, fears I've been sent you came to me. A reason to be going on, I hope I hope I made it on the world in me. It had to be, imagine how I felt when I had found you had gone away. Тук надявам се тази зала. Промоцията ще бъде в музей галерия Анел и ще бъде, надявам се да бъде пълно с народ, много ми се иска да бъде пълно с народ. Ще попея и ще представя песни, ще ги анонсирам и накрая, който има желание от моите фенове, ще си получи автограф лично от певеца. Това е страхотно, аз вече го получих. Ти като моя стара приятелка, незаменима любов, получаваш с предимство винаги предварително. Сърдечно ти благодаря за което. И нека да завършим с това. Ще направиш ли представяне из България на албума, феновете да видят? Да. На 19-ти ще бъда във Варна. Естествено, аз съм там по съвсем друг повод. Обаче, тъй като хитрите момчета в България съчетават едното с другото, полезното с приятелто. И още даже не съм го обявил. Ти ми взимаш думите от устата. Ама между приятели това се позволява, разрешено. Ще го обявя на 19 юни. На 10 юни има още една промоция в Созопол. Тя вече е обявена. Малко съжалявам, че не съм на промоцията в Созопол. Созопол на 10 юни ще бъдем в летния театър, амфитеатър на Созопол, с едни мои колеги. Всъщност не мога да кажа кои са точно, още сега уточняваме програмата, но аз ще бъда 100% там с моите дискове. На добър час от целия екип на БГ Радио. На БГ Радио, само на жените обаче, целувки.